Агнешко месо, родно производство, в момента липсва по магазините. Във верига месарници във Велико Търново заредили за 2 дни около Великден и спрели с доставките. Имаше интерес, нали, клиенти, които миналата година са си купували, пак се върнаха при нас на цена от 25,99, българско е. Плешка имаше, бут и разфасовано на порции, нали, понеже много хора си купуваха по килограм, килограм и половина, тъй като една плешка или бут е около 2-3 килограма. Около 60 лева, да, излиза една. Сега също очакваме по Георгиев ден, нали, пак на същата цена. Потребители, основно пенсионери, които през предишните години празнували с Агнешко на Георгиев ден, тази година няма да си купят. Аз съм пенсионер и не мога да си позволя. Хубава беше малко по... По-приемлива цена, с агнешка главичка, една свинска пръжова, си купя 2 и готово. Няма да си купим, защото е ефтино. Все още има българи, които въпреки рекордната цена ще сложат агнешко на празничната трапеза. Агнешкото вече го купих. Бях купила 2 бута, единия за Великден, другия за Георгиев ден, за да се спазим традицията, да се съберем семейството и да отпразнуваме. Всяка година започнахме от 50 и няколко лева, след това 78, тази година 105 лева. 2 бута, но такава е традицията. Гледам поне семейството ми да се съберем, да отпразнуваме празниците, да сме богати на спомени. В момента в хипермаркетите може да се намерят също с повишена цена агнешки карантии и агнешки главички, но разфасовано месо още няма.